Днес ще се изправя срещу ни от най-гадните нищожества на тази планета. Най-досадните хора на тази планета. Метал феновете. Днес обжето реших да направя едно видео, в което ще унищожаваме метал музиканти. Така че, нека започваме. Ларс Улрих. Ти си нещо, което Металика не трябва да загуби. И за жалост не може да загуби. Аз се чудя понякога дали Ларс на сцената получава някакъв артрит. Дали има артрит понякога, защото този пич свири колкото аз мога да свиря. Джеймс Хетфилд. Джеймс, какво стана с Джейсън? Какво стана с Джейсън Нюстед и времето му в Металика? И къде е баса в Injustice for All? Берто Тружил. Не може това да е единственото нещо, което правиш на сцената, бе, мамка му. Обаче все пак много ме кеф как се изговаря името печагата. Roberto Agustin Miguel Santiago San Trujillo Veracruz Kazoo. Кори Тейлър. Кори, аз те обожавам като вокалист. Аз обожавам, нали, как пееш, как крещиш и колко емоция влиза в твоите песни. Но моля те, веднъж завинаги мъкни. Shut the fuck up. Брат, в повече случаи, например, като гледате, да кажем, някакво видео свързано с метал, някакви метал банди или дали ще бъде, ако щеш някакви новини свързано с метал светът, винаги ще има един коментар, в който ще пише: абе, Кори Тейлър, какво да мисли за това? Защото той е човек, който не си изказва мнението където пожелае. Понякога просто не трябва. Шон Крейн. Ти със сигурност не мъкваш. Абсолютно съм сигурен, че не мъкваш. Имам един въпрос също за тебе. Какво стана с Джоуи и с Джей? Рони Радки. Пич, никой не му пука за тебе вече. Нали разбираш? Не може някак си... Вие станахте по незнайни за мен причини, станахте известни с Falling in Reverse и все още, нали, освен че се опитваш да рапираш, казвам опитваш се, не казвам, че е успешно, има някои неща, например, които просто имам чувство, че ти си Kanye West на метал музиката. В смисъл, ти всеки един човек имаш какво да кажеш. Например, Кортни от Spirit Box, например, че е читвал на нейния приятел. Щеш да говориш за там вокалиста на Motionless in White. Пич, никой не му пука вече за тебе. Ти разбираш ли? Никой не му пука вече за тебе. Разбери го. Трудно е. Ама трябва да го разбереш. Също така, с Мерлин Менсън не изглеждате много добре в тази кола. Не искам да си представя какъв е мириса в тази кола. Аксел Роуз. Наистина уникален вокалист. Човек, който пее уникално. Всъщност бих казал, пееше уникално. Пък и ако трябва да бъдем и честни за друго, да отидеш на Guns N' Roses концерт е като да играеш руска рулетка. Не се знае дали Аксел ще се появи. Ти си платил не знам си колко лева, за да видиш Аксел и компания. А той не знаеш дали ще дойде. Джонсън. Как ти като човек направи кариера с глас, който звучи като аудиозапис на две врабчета, които правят секс? Фил Ръд. Как направи кариера като единственото нещо, което знаеш като някакъв бит на барабани е това? Има и други неща на сета ти на барабани, нали знаеш? Дейв Мъстейн. Ти направи кариера първо с това, че ненавиждаш Металика и че Металика те изгониха, и след това със свиренето ти. Но не и с гласът. Да не се лъжем, че гласът на Дейв е много добър. Айде, моля те се. Мейнард Джеймс Кинън. Да ти кажа, и аз бих си мразил фенбазата, ако знаех, че са такива досадни. Оли Крис Барнс. Брат, вокалите ти са толкова зле, че трябваше да напиша в сценария, че си бившия на Cannibal Corpse. Даже не те знам другата банда. Фил Анселмо. Колко пъти на ден си дигаш дясната ръка? Антони Кедис. Защо направихме педофил известен? Имам три неща, които мога да кажа за това. Първо, не мой пее. Второ, не мой да пее. И трето, сериозно ли все още хората го харесват, след като в собствена автобиография призна, че е направил сексуално посегателство на 14 годишна. Джо Доплантиер. Виж, аз те обожавам като вокалист.
последните години вокалите ти съфърват доста. Когато видя ново видео с тебе, си викам, май са се подобрили вокалите. Не са толкова зле, колкото миналата година. Това всяка година си го повтарям. Вокалистът на As I Lay Dying. Как е бившата А как е сегашната? Извиняй.